През сезон 2023-2024 година секторът на полските култури в Европейския съюз е доставил 64 милиона тона суров протеин. Основната част от този обем идва от груп фураж, следван от зърнени култури и маслодайни семена. Сухите варива представляват само 1,1 милиона тона, се казва в доклад на Европейската комисия. Посоченият обем обаче не покрива всички нужди в секторите на храните, фуражите и промишлеността. За да покрие дефицита си на растителни протеини, Съюзът внася растителни продукти, които възлизат на 19 милиона тона суров протеин. В тази връзка комисията публикува информационни документи, даващи широк преглед на пазара на растителни протеини, от търсенето и предлагането до интервенциите на общата селскостопанска политика и националните инициативи. В първия документ се подчертават ключови аспекти на предлагането и търсенето на протеини. Грубият фураж е основният източник на растителен протеин. Рапицата е богата на протеини. Същевременно обаче Европейският съюз разчита до голяма степен на вноса на соеви продукти. Що се отнася до интервенциите по линия на ОСП за намаляване на дефицита по отношение на растителните протеини, комисията информира за статута на бобовите култури съгласно регламента за стратегическите планове по ОСП и причините, представени от държавите членки за подпомагане на тези култури. Почти всички държави членки са планирали поне една екосхема или интервенция в областта на агроекологията и климата, за да се насърчи включването на протеинови култури. В трети документ са представени няколко национални и регионални инициативи, свързани с развитието на устойчиво предлагане и търсене на протеини.